10 пожизнена пенсия. Актьорът Филип Трифонов, който изигра ролята на Ран от Момчето си отива, разкри, че не е одобрен за наградата. Възмутен, Трифонов написа открито писмо до председателя на комисията по култура, Вежди Рашидов. Пожизнените награди са 700 лева на месец за изключителни заслуги към държавата и нацията. Инициативата е от 2013, когато Рашидов беше министър на културата. Има много предложения от творческите съюзи, стотици писма за стотици хора. За съжаление, средствата са ограничени. До председателя на ПК, по К има в... Това е, нали, за защита на личните данни. Затова само с абревиатури работим. Сега скулптор съм го писал. Тук е верно. Е добре, ама да пише ли с К? Не, не. Това не е лична. Добре. Копия до господин... Тук, значи, тук трябва да пишем. ББ, министър-председател на РБ. На времето бяхме на РБ. Това е само РБ. Уважаеми господин Р, близо до ума е, че учредената наскоро пенсия за... Чакай да отида да си взема това... протезата, така не се разбира. Очила не знам дали носиш. Не, очила не ми трябват. Това е ябълка, бе. Аз пак да не я отрезах. Изчерта. А, ето е тук. А къде се е забила по тяло? Тук ябълка не виждам. Абе, ние с тебе приятели сме, не сме приятели. Ами като сме приятели, що го кажеш така? Е, как искате да ви го кажа? Приятели? Е, значи сме приятели, значи ми вярваш. Вярвам ви. И това, което ти кажа, може да остане между нас. Къде ще ходи? Ако ти кажа, че идва да ме разпитват за тебе. От самодейния театър? Не, от професионалната държавна сигурност. Сериозно? Е, не ми ли вярваш? Сипете. Това е така те харесва. Те настояват да бъда уволнен, нали? Дори ще ви създадат проблеми само за това, че сте ме взели да работя при вас. Не мога нищо да ти кажа. Значи ако... Маме, защо така, бе? Отнеме... Сега след като сме приятели, значи... Не, тук имаш... нещо на колата, не, това не ми бачка отзад задното стъкло. Пълно стана. Важното е, че се вижда на предното. Абе, предното. Нищо не вижда назад. Да, аз съм свикнал да гледам на задно стъкло. Сега ще работим с странични огледала. Значи... Но... Айде, това е и това парченце, като го, защото и това е малко ново и затова така върви. Ники? Спиш ли? Не, казвам си текста, но... Добре. Това какво е? Свиленград е надясно, Стара не. Загора направо. Ние сме Димитровград, нали? Да, ама не пише. Да не вземе да... Имах си каза, сме го изпуснали това. Но добре, де, трябва да пише Димитровград Хасково, може ли така? Ти знаеш, че май го изпуснахме. Не мисля, Фипо, не съм виждал табела, аз ги следя. Ми те дават крайната точка, бе, няма би дават това. Ако стигнем до Черпан, значи сме го изпуснали.
ти помниш ли, като се заблудихме в Унгария и Словакия? Бургас направо, черпат надясно. Изпуснахме го. Аз съм виновен, защото не си погледнах къде е крайната точка. Видях само Хасково и мисля, че пише Хасково. А те Хасково го нямат за нищо. Какво ще правим сега? Ще караме до Бургас и обратно. Я виж от тук. Какво пише там? Стара Загора, Бургас, Свиленград. Свиленград е в тази посока. Да, да, ама трябва да се върнем обратно. Саш, отиваме до Пловдив и обратно. Ебе на майката. Ма ние защо? Да. Ние тук трябва да направим нещо, за да дойдем от другата страна. А какво ще е, то не знам. При всички случаи трябва да завием. Да. И да излезем некъде отгоре. Е, виж, там излизат някакви отгоре. Мога да пристигнем до вечерта. Да, да закъснем за представлението. Искаме 12 или 15 такива да вземем някакви бири. Ама студени нямам. Какви ти имам? Колкото студени имаш, ще ги извадим и ще добавим. Добре, колко са... Еми сега ще ги извадим. А имате ли някаква каса да ни дадете касичка? Една ще ви я върнем после. Да... Трябва да ви хвана каса. Колко да, е тя? 6-7. Еми две каси ще дадете и ще ни ги хвърнем. Ето го. Тига да ти стане. Идеално. Как няма да стане? Чакай да ви. Има една патерица с нея, да ти не. Елате да... Аз ще сваля. Елате да ви покажа, макар и от дежурна песа ще вземем. Те са като кубинки, ама много по-високи. Добре. Ако ви свършат евентуално. Добре, мерси. Абе, ако му стане тая, това ако не мое малка... Това не е дежурно, малка... нали? Не е дежурно. Не. Това, ако не... Не ви моля да го оставите в гримьорната горе на втория етаж, след представлението. Нема да го взимам. А искате откъде взимахте? От тук. Ето там. Да. Добре, вземай. После ще бъде. Айде, лака сега да видите кубинките във фаусните от пиеста, което, ако ви стане, евентуално, ако ви стане. Това трябваше ли да го взимаме, това копие? Това... За кубинките няма да трябва... За какво сте кубинки, бе? За царита ме там. Почивка. Да бе, ние с вас сме приятели. Точно така. И аз мога да разчитам на вас, че като ви кажа нещо, ще остане между нас. И къде ще ходим? А? Сигурен съм. Сигурен съм. Може би сме приятели. Приятели. Ема, го кажете сега само приятели. Приятели или сме приятели? И как искате да ви го кажа? Приятели сме! Абе, кажи, приятели сме, Иржи, кажи. Приятели сме, Иржи, кажи. Приятели ли сме, Иржи, кажи. Еми... Значи идват тук да ме разпитват за тебе. От самодения театър? От държавна сигурност са по-настоятелни. Сериозно? Е! Хайде. Хайде. Благодаря, моето момиче. Как се казваш? Владимира. Владимира.
И аз имам една внучка, ме по-малка от тебе. Ще се запознаеме сега и друг път, като идваме ще се... Поздравления! Благодаря ви. Добре дошли в Хасково. Да, да. Много благодаря. Саша, бъде. Как няма да съм удовлетворен? Аз искам дали е някой нов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Нищо ново няма. И вчера не бяха ли 13? Не, не. 13 беха първия път, като не ги броих верно. Ей, тук очаквам да излезе нещо. Ама за сега няма нищо. Към края на работния ден обаче това, преди да ми платиш, може би ще почервене. Марти! Оу! Ще черпиш! Е, сега пак па ще черпя. Тук има още един домат, значи станаха 15. Абе, къде там домат, бе? Това е ябълка, сигурно. Бе. Това е ябълка? Бе, къде е тук? Ябълка. Добре, айде, домат. Е, как е порасла тук без да вида? Ми трябва да я спасим, тая ябълка. Вчера ми направи впечатление. Ти нямаш ли палачинки да правиш по някакъв? Не, не, малко тук да я освобода, че тя не може да диша. Да не забравя пъвто. Марти! Обе! Сега тия двете да ги броя до, за домат, за домат ли искаш да ги броиш или за ябълка? Не те разбирам вече. Колко ябълка? Доматите са 14, една имаме горе 15 и две 17. Общо се, плодовете броим и зеленчуците общо. Има две краставици в хладилник. Ева, те не са от наше производство, не е честно. А защо да не ги минем за наши? Кой ще познае? Значи, още, айде, още една видях. Чакай сега, тя откъде иде? Тя иде от съвсем друга... Това се е изродило в ябълки, тоя храс. Една, две, три. И там една, четири. И две унищожени, шест. И 14 домата, точно 20 станах. Да не повече да не намирам. Не може ли да се изродат в палачинки вече? Добре, айде. Какво нещо, мама? Чакай малко тук, защото... Ох. Ох. Добре, че взех тая ножица. Скъпа, ама върши работа. Тия ще ги сложа до доматите ябълките. Е така. Може да ги забиеш с едни колците. Е така. Да им върви на плодороди. Две яйца. С две яйца ще правя. С две яйца. До сега с едно яйце ги правих и нищо не ставаше. Видях и ми загаряше. С две яйца. Някои ги мият преди това, само ги бърша. Чакай сега тук. Това ще ми трябва за после. Така да не пропуснем нещо. Така, така, всичко е. Айде. Айде. На добър час. Гледай как ги чупа, да не се повреди кръста. Така. И с тая старовремската... Казвам ти да знаеш после мене, като ме няма как да си първо забъркваш това. С отчетливи движения. И кръста. Ако сипеш първо брашното, а после водата и става на гранули. Това не го знаят много хора и правят палачинки въпреки всичко.
И ти отиваш и ядеш и не знаеш, че са правени по този начин. Пази ръцете. Така. Моля? Пази ръцете. Не бе, аз съм с очила, бе. Аз сега ръкавици няма да слагам. Допълнително вода може от водопровода. Защо? Защото тя е варовита. И прилича на мляко. И е... на мляко прилича, точно така. Мляко не слагаме. Това е интересното в тази рецепта. Мляко не слагаме. Сега, ако имаме и брашно, няма да се провалим. Чакай. И почваш да бъркаш с брашното. Абе, тая вилица нещо... Опа. Сега по-още повече. Не става. Повече става вилица, повечинки няма да права. Леко се плюва. Още е рано. Не, символично бе. И си представяш, че твърчи. Е, сега вече може. Така. Трябва да се внимава много. Ако не е друго, от мен ще научиш палачинки как се правят. Защото бащата всичко, което знае, трябва да предаде на сина си. Това си е... Мисля, че и това беше ирландска поговорка. Баща ми знаеше немски, обаче аз не можах да науча. И това ми е. Живота ми тръгна по съвсем друг начин. Не, чай. Така, е това е. Справили сме се. Сега тая и да стане, и да не стане. Сега обръщаме начина обратното. Затваряме. Обезопасяваме ножицата и това ще го оставяме за утре. Да е тук, да си играме на преместване. Не си го правил ти сладкото? Не, ти гледай вътре, че има костилки да не те изненадам. Иначе това си е класическо с вишните. Mm-hmm. Аз като бях малък, баба ти, по бащина линия, ми праше, правеше ми палачинки с такова, само с сладко вишни. Ама тя правеше сладко от вишни и от бели череши. Аз сега бели череши въобще не виждам на пазара да вземе човек да си направи. Ти виждал ли си? Не. Пестендил ма има. Много хубаво, много вкусно. Mm-hmm. И едно имаше такава като спринцовка да маха костилките. Уху. Супер съм. Браво. Ей, тия да станат така, по-хуби да станат твоите фигури, по-хуби от моите палачинки. Ама като гледам, ще станат, ама и за ядене мога да станат. Като има парички, има и ядене. Мога и на палачинки да станат. А ако двойното беше Марти от към тая страна, не става. Лея надясно, наляво. Така. И после слизаш и ги фащаш ти и лея бе така. Или на така ти е неудобно. Мога. Ако искаш ти лей така. Абе, питам те сега, стига си се, ако искаш, ако не искаш. Като съм го наредил така, има причина. Еми хубаво. Как
И не съм ти татко, а съм колега. Внимавай, какво говориш. Виждаш, че... това искам да стане. Казах ли ти? Я повтори, че не забравих. Абе, все едно съм ти казал нещо и затова е станало добре. Не съм ги спекал много добре. Айде. Едно. Две, три. Аре, дай това. От лакомия. Не ми го върти ти. Кой отвори последното? Аз? Давай, давай. Не знам кой ми разриваш. Тук не може ли по-още една туха да сложиме? Може. Защото ми е нещо под наклон, това и не знам дали е добре. Аз ще сложа тук. Може да сложиш от тия вече. От кои? Е, къде сме ги наляли? Ето една... Тая? Да. И брат му един, четири. И Дял Петров. Ох. Тая е гореща. А с горещи тухли не работа. Слаги, слаги. Много благодаря. Ма така са не мога да фащам скиши. Значи трябва да е по-натук. Да. Добре ли е така? Не. Все пак ти си ме учил. Така да. Питах това, има ли публика? А, много е посетено, много е посетено. Накрая ще бъде весо и компания. Типо, тези грачета са малко като сливни. Не, бе, и там винаги има публика, винаги се намира за малки. За малките грачета, да. Те, кога идва театър при тях? Един път в годината. Абе, те там те не ги остават. Един ден без цирк, без буклен театър. Линче, как си? Ами аз минавам тук покрай Созополо на път за Царево, където ще имаме до вечера представление. И ако... Да. И ти си го гледала, ама то ще... бъде хубаво, ама ако можеш да изпратиш някои хора, ако искат да гледат представя. Защото събираме публика в момента, обакава се, че немало публика. Оф. Ало! Трифонов ви безпокои Филип, актьора Филип Трифонов. Аз съм оптимист, Фипо, че ще има хора до вечер. Добре. Не, че ще помогне това, но... Има до вечера представление в Царево, ако нямате какво да правите. А? Ма закъсняваме малко, закъсняваме. Аз само ти се обаждам така да те покана до вечера, ако искаш да пиеме. С Филип Трифонов и Николай Гумаров. Аудиенция. Добре. Искаш ли горе на това? Да, много добре. Тук.
Надо... Само, че миналия път не бяха дублирани билетите, да внимавате да. Този път да не ги дублирате. Ами, хайде и тези двата, искаш ли тук да не е съвсем? 2 и 3. Да. Избрахте ли си места? Не, не така. Първо и втори, нали? На 6-ти ред, първо и второ място. Тази вечер има ли? Да, от 9 часа аудиенция с Филип Трифонов и Николай Бондаров. Моля? Да, тук. Защото идват тук да ме разпитват за тебе. От самодейния театър ли? От Държавна сигурност са по-настойчиви. Сериозно? А ти не ми ли вярваш? Сипете. Ме кога съм ти сипал? Хайде. Ама знаеш ли кое е още по-лошото? Още... Сяди тук. Знаеш кое е още по-лошо? Какво? Че аз вече не знам какво да им пише за теб. Не знам. Ще им напишете, че идвам редовно на работа, че не закъснявам, не злоупотребявам с алкохола, че не се разбирам с колегите. Че аз какви работи съм им писал? Кого интересува той да си? Аз съм им писал, че водиш Марушка само на съветски филми, за да сте сами в салона, на тъмно. Ще не ги интересува. Те ги интересува какво си говорите с твоя колега от Прага. С Йожи. Е, Йожи, Бьожи, не ти ли е колега? Ми Йожи Шматка, той ми е... Абе, Шматка, патка колега ти е. Колега, разбира се, той ми е по-скоро приятел. И не е никаква тайна, аз мога да ви кажа какво си говорим. Това не е... А, ти ще ми казваш, аз за какво получавам трета заплата? Ти, моля ти се. Аз искам, това дето съм го написал, да видиш става ли. Ето. Не, трябваше да го напишете с печатни букви. Че тези са много раздвижени. Ма това са ми печатните букви. А, и знаете, те са раздвижени. В такъв случай, може би най-добре ще бъде вие да ми ги продиктувате, а аз ще ги нанеса върху белия лист. Той и аз не знам. Ама добре, че го знам на изуст, да? Готов ли сте? Така. Сега напишете едно многоточие. А, така. Разговора се проведе шепнешком и антисъветското му съдържание не достигна до чучулига. Точка. Точката не работи. Добре, така. Сега до тук ясно ли? Да, да те прекъсна, само СССР с главни букви се пише, доколко. Нарочно съм го писал с малки букви. Знам аз, че СССР. И това и ме интересува, защото не ще го чета все пак. Нещо. Нарочно го пиша с малки букви. Добре. Искам ми се обаче да припомня на уважаемата 15-членна комисия, хонорувана да решава кой е в българското кино, че ако на времето народните артисти работеха на втора заплата към БКП в театъра и рецитираха ода за СССР по сцените и страната, ние на ние участвахме на хонорар, ще кажа. Ние... Кои сме ние? Обикновените артисти. Да. Ние участвахме на хонорар във всички мероприятия по установяване на народната власт в кината. Доскоро не може, сън не ме фачеше, пропуших от това, че мои колеги работели на втора заплата към ДС и БКП. Сега не могат да вземат и втора пенсия, която им се полага за тази работа. Е, това е важно. Обаче се успокоих, защото видях, че може. Да, благодаря на вас. Да. Благодаря на вас, въобще, който учредихте така наречената персонална пенсия. Вече съм спокоен, отказах цигарите, защото и те са доста голяма. Как не има да ги откажеш тази пенсия? Не, пак пенсия, не трябва пенсия. Накрая вече се става луд за пенсия, нали?
въобще не ме интересува пенсия да вземе, защото аз такава допълнителна. Аз не знам дали е допълнителна, нали? Защото си добър леяр. Защото си изкарвам покрай тебе пари, нали? И съм си... Да си ти, да си жив и здрав, да има работа, моето не се губи. Си взимам 60 лева на ден надница, какво ми е такова? Тук днеска два дена ти работя, нали? Два дена 120. Аз нямам 120. Имам 200. Няма значение, парите не са важни. Всички пръсти са тук. Това е палец, нали? Не, его е палец. От тук сега, като се изреже всичко, ще стане ясно. А, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Абе, важното е на тебе да ти е ясно. Не е ясно. Важно е после да стане ясно. Само, че тук нещо съм си изложил в опаковането. А само ти си знаеш. Не, ще има да пиля. Ще пиеш. Този топор не върши ли работа? И не е добре. Това ми върши работа за цепене. Лук да слагам ли? Да. Ема няма. Еми, не дай. Става ли? Не става, ма... Аре, остави го на това долното. Дай нещо... А! Стана, не го пи. Не дишай. Сире, не искаш ли към салатата? Да. Ето и две кюфтета. Колко часа тръгнахте? Ами в 4:30 тръгнахме, с нощи го сънувах, че пием с него мастика. Той пък мастиката, разбереш, и хич не я харесва. Новата мастика, българската, не я харесва. Сега ще кажем, че трябва да пиеш домашарка веселиновица. Чакай да сега, разбрахте ли се къде е това? Да. Къде е той? Знаеш го, направо караме след вас, да. Паркираме там и... Край, да. Чиста работа, уточнена. Добре. Точно. Затова ти казвам, че без... гид. Без гид не става. Да. Ти си нашия гид, да. Тръгваме. Да, той мотива отпред. Най-хубавото от тези пътувания е, че се запознаваме с дългосрочни оптимисти, нали? Хора, които са като фаровете, светят на дълги разстояния. Не накратко, не виждат само под носа си, ами и черните пътища виждат, и магистралите. Я гледай какви коли има тук, вече са моите се притесняват. Няма да ни пуснат.
Аз смених 30 лева, че стигнат ли? 30 лева? Да. Аз ти кажа колко имам като такова, да им какво можеш да купиш тех. Може ли? Имам 105. 108. А? Това не е пара. Една чорба не моля да седе? Аз искам да пробвам една... 10 чорби ще има. А, добре. Как е на нашия приятел? Как е на нашия приятел човек? Да, как е на нашия приятел името? Елмас. Елмас. Елмас, дойде тук някакъв с кола, може да е той. Ето с БМВ-то, да не е той. Той ще ми звънне. А, той ще извънне, добре. Той се казва... Много трудно. Кемаликин. Кемаликин. От Кемал. Силистра Линда, вие пишкигаш ли? Ние пишки, да. От Силистра има хора. От Силистра бе. Той ли е от Силистра? Вие... Заместник председател. Той е заместник кмет? Да. Заместник кмет. Браво. Да, наш човек там. Ето... И благодаря ви, че ме запознаете с него. Мето... Сега ще запозная с Орхончо, ще ме запознаеш и къде. С дети. Не, да. И вече там. Да имат връзки. Връзки. Работа така става. Трифон Мей е театър. Не, филмо и театър. Филистен български актьор много цялата страна. Не, може да знаете, вие на времето имаше един филм Момчето си отива. Ако сте... Аз съм там, играя в този филм. Оркестър Берзиме и оркестър Берзиме. Да, там. Аз помня филм още. Пивка съм не меселява да бе в чор. Тя, да ви кажа, пиесата е, тя е от Вацлав Хавел пиесата и засяга една тема така, забавна е пиесата, смешно е, нали, такава, и засяга една тема за... Интересна. Е, сега бехме в Канада, в Германия сме били, навсякъде в Европа сме били, така, за българи обаче, да. И хората се забавляват. И пак ни... Нали може първи... Абе първи, когато прецените. Когато прецените, може и на пет... Куртулишвар Чорден. Да, а. Ден на освобождението. Е, моята внучка е родена на 1 ноември, значи двоен празник. Може да стане за първи, но може да приказваме. Гюзовския дутер им взе първски, че вече разни са не разише. Театър е, че... Ще вземеме такова имейли работи с вас или с такова, да и ще пратиме даже разни материали. И ние може да изпратим покана, няма проблем. Да, да. Столите ги направиха... Работа иде ме симбасите, да го има съм ден. Значи столът са ги направи така, че да не заспи човека. А, да гледа. Масаж ли прави нещо? Не, масаж, не. Ще го бута. Еми, ние сме готови, това беше. Ама да дойдет и гюнера. Да направим много обща снимка. Добре. Снимка да направим. Салено. Уважаеми госпожи и господа. Трябва да призная, или няма да излъжа, ако кажа, че съм безкрайно така развълнуван от решението на Столичния градски общински съвет да ме удостои, не да ме припознае и легитимно като почетен гражданин на София. Да ме припознае най-после. Така. Според мен няма по-голяма награда от това да си почетен гражданин на родния си град. Няма да забравя 74-та година снимаме филма. Кой филм снимахме? Не си отива и втората част на Момчето си отива във Враца и се запознавам с едно много красиво момиче, а за да дойде с мен на кафе, тя ме пита откъде съм, как откъде съм, от София съм. Аз не те питам откъде си, а къде си роден, къде сте роден, а къде сте роден, ами от София сме родени. И показвам
зеления паспорт, чак тогава тя се съгласи да дойде с мен. Не, тук трябва да бъде. Значи, дете, питам откъде сте роден и как? От София съм роден, от София, и тя така се чуди, все едно съм и казал Нью-Йорк. Тогава се наложи да й вада зеления паспорт, да й показвам, че наистина съм роден в Софията, да дойде с мен на кафе и на други места, после и на кино води. Ама, това е в епохата на Софийското жителство. Много младежи из страната се представяха за софианци. Все едно са западно-германски туристи, дошли да се женят за българки. Така че без паспорт вече момичетата не искаха да излизат с никого. И така, няма по-голяма награда от това да си... За мен това е най-хубавата награда, да си почетен гражданин на родния си град, защото има почетни граждани, които не са родени тук. Докато всички градове, почетните граждани на всички градове, на останалите градове в България са родени там. Може би от цялото изказване трябва да остава следното. Госпожи и господа, уважаеми госпожи и господа, всичко ми избяга от главата. Уважаеми госпожи и господа, 4711, това не ме интересува. Приемам тази награда. Приемам тази награда като Столичния общински съвет със званието почетен гражданин на София е актьорът Филип Трифонов, една от най-големите звезди на българската кино. Всички сме гледали многобройните филми с негово участие. Знаем го от театралната сцена, вечното момче на българското кино. Само лявата ръка ще ви помоля да дигнете. Тази ръка. Тази лява. Благодаря. Уважаеми госпожи и господа, какво много неща искам да кажа, но не съм ги записал. С две думи искам да благодаря на госпожа Йорданка Фандъкова, на господин Елен Герджиков, на всички, които са гласували за мен. Това значи, тук работите и много интелигентни хора в тая община, и да ги уверя, че още утре моя приятел от детинство Цецо, който непрекъснато ми се хвали, че имал племеница, женена за барон в Германия, от утре племеницата ще се хвали на барона, с какъв човек е израсъл нейния чичо. Да, добре. Да. Ще и да питам за път плащане. Не, така след закъснение. Да. Плаща ли се за път нещо? Не. В принцип не. Не, добре. Окей. Айде. Так да се
пропуснах в мексиканската къща скулптурите на Мартин Трифонов. Също много интересен млад автор от 91 година роден. Но в неговите работи, които са дължат, разбира се, на конструктивизма, на Цапки, може би на някои големи автори, в новите му малки пластики. Той е намерил своя метод да строи фигурите от една Мьобиусова година, от един голем и много интересен автор. Също тук, ако той ще замине другата година за Париж, за Кареката, надявам се да се върне с нови и нови постижения. Надявам се да не се върне. Филипа, бяга ли от експонатите или ги одобрява? Спокойно, по-тихо сега, тук сега на изложба сме, трябва да се държим безпитани. Гери, на тебе да ти обясня, това по принцип е направено, за да е право. Така, да, много обаче те го бяха сложили тук един момчета, дето преметиха, го бяха сложили. Легно, да ми хареса, легно ми потиха. Какво прави това? На какво ти прилича този човек? На Марти. На Марти? А това тук какво е това? Кой прави? А, Марти. Доволна ли си? Ева ти как ми така? Не е доволна нещо съм да ти. Какво? Не е доволна нещо съм да ти. Напротив? Не. А, Марти! Вика, наистина съм много хупи на Марти. Така да. Марти, трябва да ти кажа, че дойдох с едно на ум, обаче голям потенциал. Сега вече две на ум. Не, с много на ум съм сега вече. Просто в детайла си цар. Там много ми харесва. Ей там в музиканта, как си намерил тънкото така с пръстчето, че нещо не знам какво усещаш, че още малко ще засвири. Пръстите на това... Уловил си... Един колега ми се смее, че правя пръсти. Аз викам, нема, че си ги правя, как ти ги харесва. Това е много такова, особено е там, тази ръка. С това напрежение, което усещам, като че ли... А, Андрея. Трябва да питаме някои местни. Ей, тук да не... Това е 80-та година, бе. Колко години си ме... Все има живи хора. 80-та, 20, 40 години. Ще отидем до градския архитект, да извади старите прешасали скици, да издуха пръха и да каже, ето, тук се е снимал. Виж колко интересна рокля. Да питаме тази руска. Тя говори по телефона. А и рускиня, да беше англичанка, да заговори. GPS-и да отваряме ли карти? Това е все едно в Созополос, на Вика, Ваци, какво такова. Е, тука некъде трябва да е. Чайка ли? Еми, не знам, аз тука... Дай да питаме. Ето чайка. Да. Значи от тука в... Ляво. Браво, Ники! Ай, виж как знам къде е. Казах ли ти тук е някъде? Живата навигация. Ето го. Ей. Е, това е. Това беше кръчмичката на Миташки ли? Да. Е. Не мога да си го представя какво беше. Нали подиумче някъде се свирила групата. Да не е тук подиума бил бе Фипо, ето тук на това място. Не, да сте... не беше толкова близко. Били. Какво да гледаме? Ето ги снимките, виж, има и от оркестър. Да, виж, ето ги има, гледайте и оркестър Везима, елански. Ето виж. Ники, да. Ето това съм аз. Ама преди 40 години. И това си пак? Да. 80, не, 80. 90. Да.
Е, това го нямаше, този замък. Какво беше на това място? Празно. Имаше един скутер с парашут, ако искаш. Ти спускал ли се? Ма тук е, тук е трябва да е било. То, да не ни чакаха да вземем да си останем тук, ама... Е, това го нямаш отсреща ти. Красоти там. Западено общо взето, не? Или това си го... Това заради филма, може би. Това би били като...